на поредния поход за мир и суверенитет. Дошли сме тук да кажем своето не на участието на България във войната. И не само заради жертвите. Ползата от войната е никаква и ползата от производство на оръжие е никаква. По цени, осъвременени миналата година, цената на един танк, с парите, които струва един танк, по-модерен клас, могат да бъдат извършени около 1500 сърдечни операции. С цената на един самолетоносач, боен кораб разрушител, който е над 12 милиарда, могат да бъдат построени около 420 нови болници. С цената на един изтребител могат да бъдат открити около 200 центрове за лекуване на деца с церебрална парализа. И всичко това се използва за убийството на други хора. Отвратително. Затова сме днес тук. Бойки? Микрофона? Да. Здравейте! Добре дошли на седмия поход за мир и неутралитет. Нали не се получава вече микрофони? Искам да дам думата на човек, който най-добре може да говори за войната. Всъщност, той единствено от хората, управляващи държавата, заедно с колегите си, може да говори за война. Бригаден генерал Стефан Стефанов, заместник-председател на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва и председател на столичната организация на Съюза. Уважаеми съмишленици, уважаеми колеги, достолепни ветерани, горди столичани, особено ми е приятно да се обърна към вас в началото на поредния поход за мир, който след малко ще тръгне от тук. Обръщам се към всички онези, които са работили за националната сигурност, които са били съпричастни към строителството и развитието на нашата армия. Те много добре знаят каква е цената, която трябва да се заплати, ако ние участваме, няма значение, директно или индиректно в едни бъдещи бойни действия. Те знаят цената на победата, ако се постигне. И знаят също, че в края на краищата всичко ще зависи със смирен договор. За сметка на тези, които няма да бъдат между нас. Аз се обръщам преди всичко към хората с побелели коси, които са имали отношение към нашата национална сигурност. Те най-добре ще ме разберат, защото са професионалисти. Няма да крия от вас. Има и хора между тези наши колеги, които използват тая ситуация, за да се възползват от всякакви други привилегии и точно обратното вършат. Точно за обратното призовават и нещо повече от името на нашето общество еднолично дават своите негативни оценки, ако ние не се включим под каквато и форма да е в бъдещи бойни действия. Ние преди два дена подписваме едно споразумение, което направи съпричастни да произвеждаме 155-мм артилерийски изстрели и да ги складираме. Ние подписахме допълнително споразумение за допълнителна военно-техническа помощ. Какво включва военна помощ е много обширно понятие. От каската до танка. А танковите, които тръгнат евентуално от България за Украина, за тяхното управление и командване е необходим подготвен личен състав. Можем да допуснем в бъдеще след танковите какво ще изпратим. Спомням си, и много от вас са писали по тази тема,
Но преди 50-60 години Томас Ман, лауреат на Нобелова награда за литература, германец, с абсолютни схващания, негови собствени по националната сигурност на Германия, но той не се поколеба да каже, че войната е страхливо бягство от проблемите на мира. Патриарха на френската култура Виктор Юго на времето казваше: мирът, това е добродетелта на цивилизацията. Войната е нейното отрицание. Ние трябва да изберем по кой път да тръгнем. Искам да кажа и нещо друго. В никоя война до сега победителите и победените след това не са сядали на една маса да решават своите проблеми. Защо е необходимо ние да подклаждаме нещо, което рано или късно ще приключи? България си има национални интереси. България си има приоритети. И въпреки всичко се хвърлят съмнения върху нашата национална сигурност. Клатят са основите на държавността. Отправят се конкретни заплахи и действия за ерозиране на трите стълба на държавността. А това е армията, църквата, училището. На първо място, сега в фокуса на тези въжделения е армията. Искам да призова тези, които са между нас в момента и които имат връзки навсякъде в България. Тия неща, които сега стават, са бледа сянка на това, което ни очаква. Няма война, която в край на краищата да не е била позор за тия, които се е водили. Още повече за тия, които се е подкрепили. Накрая искам да се обърна към моите колеги, които се появяват по телевизията, за съжаление, членове или от гилдията на генералитета. Не правете прибързани оценки. Не давайте личното си мнение. Не искайте да даваме танкови, след това самолети и след това не знам какво още. И както казва преди няколко дена един уважаван генерал, войната много лесно може да приключи, ако бъде взривен Керченския мост. Ако ние подкрепим с не само с оръжие, но и с други средства Украина, войната ще приключи и ние ще бъдем от страната на победителите. Това е лъжа. Ние си имаме приоритети. Трябва да си следваме приоритетите, трябва да работим за тях. Благодаря ви, че ви има, и от тук ние тръгваме и ще вървим, докато стигнем до нашата крайна цел. Ние сме за мир, ние сме за нашата солидарност и независимост. Благодаря ви.